Екипът ни отново пристигна в Димитровград. След като миналата есен бяхме тук и ви показахме есенни обработки, в този брой гостуваме в една по-различна ферма. В квартал Черноконево от години отглеждат патици мюлари за производство на черен дроб и месо. Димитър Петров отговаря за селското стопанство в фермата. Фирмата се занимава с производство на зърнени фуражни култури, слънчоглед, царевица, пшеница. Като за производството на животновъдството отглеждаме фуражни култури, царевица втора култура и като за силаж също отглеждаме и фуражна смеска грах с овес и трите кали. Обектът в Черноконево е с обща площ 40 декара, в това число 8 декара покрита площ. Включва 7 производствени халета, монолитно строителство, административна част, портал, автомобилен кантар и помощни помещения. Птиците се отглеждат основно за износ. Мюларът е хибрид, създаден от два генетично много отдалечени видове патици – домашната патица и нямата патица. Мюларите са подходящи само за огояване за месо и черен дроб. Огоени достигат средно живо тегло около 5 кг и дават до 550 грама висококачествен черен дроб от категория екстра. За ефективното отглеждане на птиците помага телескопичен товарач JCB Waldo Agri 535-95. В базата, в където сме, използваме машините JCB, която фактически извършва почистването, зареждането с суровини и цялостното обслужване на халетата, в които се отглеждат тези птици. Също прибираме сламата с него под навесите. Абсолютно цялото производство е в базата е на него. Универсалните телескопични товарачи JCB Waldo Agri 535-95 с товароподемност до 3500 кг на височина до 9 метра и половина впечатляват с богато стандартно оборудване. Предлагат изключителна видимост и надежна стабилност. С лекота повдигат 550 кг хоризонтално изнасяне на вилицата. JCB 535-95 се отличава със своята мощност, комфорт, прецизност и отличен контрол на работните процеси, които гарантират бързина, продуктивност и безопасност. Доволни сме по принцип от машината. Поддръжката е нормална, лесна. Сервиза, който е в Стара Загора, винаги се е отзовало на време и резервните части, всичко това е нормално. И сме доволни от цялата тази система на обслужване и на производство при нас с модерната техника. Странично монтираният двигател на товарача осигурява достатъчна мощност и въртящ момент. Дори при ниски обороти се гарантира отлична съвместимост с трансмисията и хидравликата. В момента на JCB-то имаме монтирана вилица, която фактически прибираме сламата и лесно става с нея. Също имаме кофа, имаме вилици и също имаме една щипка за силаж, която е, но в момента не мога да я покажа, която взима силажа от силажната яма и товариме ремаркета с нея за раздаване на фуража в животновъдството. С JCB в Черноконево работят от 2010 година насам. Въпреки че ръководи всички звена във фермата, Димитър Петров също като колегите си работи с телескопичния товарач. Образованието му го учи на тънкостите в управлението на селскостопанските машини, а вече години наред надгражда с практиката в Димитровград. Тъй като по принцип не сме имали преди JCB-то други, ние използвахме Vision 9.5 ландинето с челен товарач, но там товарността беше малка и нямаше възможност за по-добре това. С закупуването на JCB фактически се получи по-комфортно обслужването на самия водач, който е вътре. Кабината си е ергономична, лесно се обслужва, в смисъл такъв, видимостта е добра. Климатика си е нормален и не се изисква да се отварят врати и така нататък. И вече работоспособността е по-голяма. Възможността за обслужване е по-бърза. Маневреност – ключова дума за JCB.
Товарачите имат 3 избираеми режима на кормилно управление. Завиване с 2 колела, идеално за висока скорост по шосе. Завиване с 4 колела при работа в тесни пространства и характерното удобно рачешко движение, едновременно завъртане на 4-те колела в една посока. Самата машина е възможно да се управлява само с преден мост, с преден и заден едновременно и възможността за рачешко, което задвижва 4-те колела в една и съща посока. Някъде, ако се напъхаш, де се казва, в неудобна позиция, можеш да се измъкнеш така тихо малко. Великобританският бранд предлага супер стабилизираща система при работа в различни терени, изключителен комфорт в кабината на оператора, отлично защитена кабина срещу падане на товари и максимално улеснен достъп до компонентите по отношение на поддръжката на машината. Играчка в ръцете на опитните земеделски стопани. Просто е като за обслужване, смисъл такъв, всичкото ти е на джойстика, волана е лек, няма нещо, което да те разсева. Отпред си с дисплея и таблото си, всичко ти се показва. Настройва си нещата и нямаш никакъв проблем с нея. Обемите на работа в Черноконево са големи. Екипът успява да поеме всички нужди с телескопичния товарач. Разбира се, стоят и идеи за нови придобивки. В момента ние като общо са големия обем на работа на нас не е достатъчен. Значи единственото, което трябва да е възможно да се направи е с нещо по-малко, защото при нас отглеждането на патиците има майки, в които малката възраст се отглеждат и там трябва да е с по-ниска машина, за да може да влезе да се почисти. Само там е допълнителното нещо, което трябва да се помисли. В смисъл такъв, там е малко повече ръчната работа за почистването, иначе с тази стрела, която е 9 метра и половина, почти навсякъде достигаме и свършват нещата. Не е проблем. По-малък представител на JCB ще завърши общата картина на машинния парк в Димитровград, коментира управителят на фермата. Нещо от рода на малък товарач, който е нисък, да може да влезне отдолу в майката. Това е, но като общо то е абсолютно достатъчно за обслужване на тази база. Новости от JCB. Поколението високоскоростни трактори включва моделите 8330 и 4220. Те осигуряват по-добри резултати и повишена производителност. С ненадминатото си управление, по-бързи скорости при работа и движение, възможностите за агрегатиране и типичното за фаст-трак независимо окачване на предния и задния мост, тези машини дават всичко, което бихте искали от един трактор и осигуряват най-добрата възвръщаемост на инвестицията ви. Това, което наистина отличава тракторите Fast-Track серия 4000, е начинът, по който уникалните му характеристики се комбинират, за да предоставят още по-висока ефективност и производителност. Той работи еднакво добре в много различни роли и за всяка от тях винаги ще бъде правилният избор – за ливади, почвообработки, превоз на товари и операции в животновъдството. Предимство е новата система на управление на 4-те колела, която осигурява завиване с 10 метра по-малък диаметър, 40% по-бърза работа на машината и намалено износване. JCB Fast-Track винаги е бил нарицателно за производителност, а новият модел серия 8000 я довежда дори до по-високи нива. С максимална скорост от 70 км в час, мощен 8,4 литров, 6-цилиндров двигател, пълно окачване и високоскоростна трансмисия, новият трактор бързо ще достигне голяма положителна разлика за вашите приходи. Сервизът, с който фермерите работят, изпълнява в срок задължителните поддръжки на JCB, споделя ни Димитър,
И допълва, че до момента не е имало ситуации, които изискват спешен ремонт или спиране на експлоатацията. За момента като поддръжка всички видове, говорим за смяна на масла, филтри и обслужване на стрелата, която е малко, защото е двойно телескопична, там е малко повече и ще иска повече поддръжка. Има допълнителни пластмасови втулки, които искат регулярно да се сменят, да няма хлабените. Не е нещо различно от всяка една друга машина, която е като поддръжка. Абсолютно нормално, няма никакъв проблем. Освен с базата в Стара Загора, отскоро фермерите работят и с новооткрития център за резервни части в Хасково. С които също контактуваме, но става въпрос, че сервис и обслужване, сервиза си не е в Стара Загора. Но то е близко, тези момчета обадим ли са до втория час, третия час, има ли възможност всичкото се отстранява на деня, да, дори. Не сме закъсали относно сервис, смисъл говорим, отзовавали са напълно на време и с достатъчно компетентни като момчета, като технически подготвени. Финансират техниката с помощта на европейски проекти. Около 15 000 декара са обработваемите площи, разположени са в 3 землища на Хасково. Новости и атрактивни предложения при инвентара. Моносем сеялки номер 1 за пролетни култури на българския пазар предлагат 6-редова сеялка NG+, с електрическо задвижване, чието основни предимства са възможността за промяна на сеитбената норма, повишаване на скоростта на сеитба поради независимостта на секциите и лесно изключване на отделна секция. Още 12 редови изгъваеми сеялки с разнообразни приспособления за различни условия на сеитба, торовнасящи уредби, системи микросем за внасяне на инсектициди и други. Високотехнологичната гама тороразпръскващи машини Сълки акцентира върху моделите X40+, Econov с обем 3100 литра, DX30+, с обем 2800 литра и 900-литровата DX20 за перфектно покритие на терена, прецизност и отлична работа дори при неточни настройки и нестабилно водене на трактора. Френските сеялки Sky Maxi Drill са създадени за сеитба с висока работна скорост при минимален разход на гориво. Това ги превръща в едни от най-ниско енергоемките машини на пазара. С тях се работи бързо и успешно, директно на стърнища, след царевица във влажни почви, след предсеитбена култивация или директно след оран. Без съмнение, дейността на стопаните е специфична. Патиците имат своите специфики. Отглеждането на патици мюлари у нас започва по-интензивно в средата на 80-те години на миналото столетие и се развива бързо за сметка на общото гъсковъдство. Освен опит за гледането на птиците, е задължително добре да се познава биологията им и да се спазват технологичните изисквания. Новоизлюпено пилеце еднодневно се отглежда до 30 ден, след това се разселва в другите обори за огояване до 75 ден, зависи, и след това 13-14 дена има гушене, за да се получи дрова. В обща линия това е технологията на отглеждане. Технологията на отглеждане на птиците е интензивна. Този вид патици са лесно приспособими към условията за отглеждане, издръжливи са на неблагоприятни условия, затова могат да се отглеждат и в затворени сгради. Производният продукт е деликатес с високи вкусови качества. Няма как. Всичкото е за дроб и месо, което е налично, което се желае, се изнася. Ние като основно преди разполагахме с свободни количества, но в момента няма вече свободни количества, за да остават за нашия пазар. При нас реално остават само една част от сърца, воденички, и от другите консумативи. Заради епидемията от птичи грип в Европа, тази година Франция търпи изключително големи загуби в производството на продукти и отглеждането на птици. Почти целият сектор там е ликвидиран.
Нуждата от деликатесната храна обаче остава и това е момент, в който българските износители могат да завоюват още повече пазари. За щастие, епидемията от птичи грип у нас и в Европа подминава фермата в Черноконево и към момента стопаните нямат загуби. За момента все още не е преминал, все още сме, всичкото е това, което се говори, е вярно. Попреминава, но мониторинга се продължава и трябва да се спазват нещата. Условията за развъждане на птиците у нас са добри. Като основно в Европа, България, Сърбия, Румъния, Унгария са част от основното производство. Те изнесаха част от, защото при тях влезнах също изискванията за европейските изисквания са малко по-големи и при нас те почват да се налагат много сериозни мерки и за това, че просто производството в момента тук е малко по-голямо, отколкото при тях. Но като основно е едно и също. Изискванията са навсякъде еднакви. 5 трактора Ландини помагат в обработването на земята. Заедно с JCB фермата се здобива и с ефективните трактори, както за леки, така и за тежките обработки. Това са Ландини 7210 и Ландини Power Farm 100, Ландини Vision 95, които също влизат в общото производство на фирмата, като сидби, култивации, турени и така. Серия 4600 на Ландини е гама трактори с малка мощност от 23 до 47,3 конски сили с еднакви по размер гуми, създадени да предложат уникални характеристики и превъзходно поведение в ултракомпактни размери. Предлагат се в разнообразни конфигурации с еднакви гуми, с по-големи задни гуми или в версии с чупеща рама. Прилагат се за интензивни обработки в овощни градини и лозя, оранжерии и разсадници, също за поддръжка на зелени площи. Тези суперкомпактни трактори са оборудвани с тихи, щадящи околната среда двигатели, надежни многодискови спирачки и са единствените трактори в ниския мощностен диапазон с синхронизирана трансмисия с 8 предни и 4 задни скорости. Максимална скорост 30 км в час и напълно независим ВОМ с многодисков съединител, маслена баня. Здравото шаси в съчетание с голяма товароподемност позволява на тракторите от серия 4600 да работят лесно с тежък инвентар. Кормилната система осигурява висока маневреност и малък радиус на завой, а операторското място фиксирано върху платформата с регулируем волан и удобно разположени органи за управление, правят трактора удобен и сигурен във всяка ситуация. След тежката зима, към момента обработките на земята в Димитровградско вървят в срок и нормално. Димитър Петров ръководи екип от над 20 души. Мъчиме. Насякъде е трудно, но в всеки случай се справяме. Къде с малко повече нерви, къде с това, но е важно. Малко по малко учиме се с грешките си и продължаваме напред. Със същата заявка за продължаване напред, слагаме финала и на този брой на Агропарат. В страни от растениевъдството, този път ви запознахме с малко по-различно от обичайните животновъдни дейности и лекотата на работата, благодарение дори само на една функционална машина. Фермата в квартал Черноконево е поредната, където JCB затвърждава качествата си. Продължаваме с историите в Агропарат и следващия път. Гледайте ни!